Ca ultima sau de indică? Da, s-a din cărci. Cobraș, Bednegor! Nu să faci că-mi puste. Ba să vine cârtii. Nu mi se face ca si eu dau de scurt. Schem. Ia ca zac ca brat. Lasă ca zbichim, lasă ca zbichim. Atâta castrile ce cum ceta. Nogu mie tăpu, basă vi cărti! Ele maico! Ca cu guțile, băi! Tăgără, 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 tăgără. Tăgără, tăgără, tăgără. Ești ce-l-i gu... Ma... Sau... Tu e la 10 ciutoze. Ma... Da... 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 Stai mai stiu? Daniele obeștea mine și ce sidici va fătui parte. Ți-au de-n. Ce stiu? Spune. Nea da-i slizași. Nea mă spune. Foaia... Ciudesă. Tăgără, tăgără, tăgără. Bă, ce fac era, brat, că cu tine e? Cu tine e în cuci, vezi de să pritoci, uite tu mi-a stu. Să sosim crâfe toți ghii. Toaște n-o stii noi, nu-i sme 15. Baaa, ce tupă tău grau! Unii o să am uscat ce-ai strâng la bizdui scând mă, țiu-vă, brat, 10 metri! Nu prea-i tupă! Da, ce cap mă, brat, mici! Toți mi-i strâng la baza ta, brat, nu mă jadă o țil. Daniele, какво искаш да ми кажеш? Я губих на пето място. Е, не е на второ, нали? Аз се радвам като те, брат. Да, и не беше носил кръвният мозък. Е, на първия ще еш да е на 20. Не, погледни го от хубавата страна. Сега няма да имаш много победи, няма ти стане скучно на играта. Da, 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 da. Винаги има плюсове и минуси в живота. Брат, аз то убиха, е! Ще
Și cara. Даниэля, какого века мамку тут и братле? Не знаю. Никола, ты врешь? Сигурен? Сигурен? Да не ми той да каза, аз съм рязан. Оле, ми сме седем! Какво? Дай, Тифани. Брат, ти се губя... Ама няма да мислете, аз съм положителен човек. Аз съм бахтюдя наркоман. Това ще да не се вземаш на сериозно, брат. Че си някакъв ултра мега супер добър. Нали? Шест. I was wondering if after all these years you like to be. Gucci money, Gucci money, Gucci money. Gucci gang. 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 Back, back, back. Back, back to the slap, to the pop up. Skiri pop up. Era kukuluk. Skia. Tum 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 tum. Boom. You don't know. I was going to the south of my willy. Wow, wow. Get it, pow. Get it, pow. Tara, para, para, pow. Taga, tau. Pagara, pow. Tagara, tagara, tagara. Oh! Pitbull. Teluro! Wow, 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 wow. Nici mă vezi că... Te care nu... Oh, e stai mă! E te care era... O să căluro... Portuguesa... You say you don't like... I'm like cool, I don't care. Să căluro... You say you don't like me, I'm like cool, I don't care, yeah. You say you don't like me, I'm like cool, I don't care, yeah, yeah. Cruising down to the south like I'm licking letters like... Stiga ve Gheorghe ve Mangal! Stiga raidin... Neres. Почва нормално се обраща, му се росна е почитал, че му се рефа. Че му се рефа офтата. Танката, канката, танката, танката. Брат, убих един нюб, къд бяхме 20 и то се остана дама. Спектейто. Да. Пак ли по мене, бе, манго, бе? Дука ли търсиш, бе? Ули, то с пулсмота ми би, брат. Аз тям се опра. Ули, фак, лоша идея. Бати! Да. Тога прави ми шава с късъм. На мене. Пратката ми падна в базата, брат, аз съм долу. А, те стълби кой ги построи, бе? Baron, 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 Milhausen.
Ты понял, у нас дело как бы единичная вещь, как чувак, это бишь во воздуха. А бъгна ми брат и буквално оттам можех да се пусна. Имаше една зилка, където някой, нали, изтичи таймера с заскачане, обаче ми скочи пак от автобуса и продължи да лети нагоре, брат. Имаше излица. И... Знам, обаче, този метеорит е по-близко отпреди. Какъв метеорит е? Виж на висок в небето. Едно синьо нещо. Давай, брат, тук пъти по-близко отпреди. О, подари ти те, това е брат сам. Батъл пас бие, когато си спориш стария батъл пас глайдър, то съм пасен. Слише на найт. Енциклопедия. Хами. Но бе, и той не заябе. Абе, ти иди, FFG. Добре, що винаги като кула на тифу муни, и вижте винаги FG на ЕМО. Тоест, винаги някакъв карал 2 гол. Или някой. Не да бъри бъде. Окана на сама. Кара на слик. Махай са твои. Ето виж, че получаваме. Оу! Георги, останах на 7 кръв. You say you don't like my alcohol. Оу, бич. Оу, две хитки, брат. Право не иска да ми дойдат още. Шлабачи. Бичис. Motherfuckers. Чок джогове. Шайса. Искам сакове. Трап. Паща в евро чули. И everybody пита. How we do it. Вие сте дръдна риба, ние сме магали. Зелено е МК, за мен е подарък от тя до Коледа. Къде са бе, братле? Вие сте дребна риба, ние сме акуля. А, ето с Рипър трябва да има нещо на гърба, бе, брат, като Блек Найта. О, да не не съм убийца, брат, на първо съм! О, няма стрелял с гайдет, мисъл, аз нямам с кого да стреля. Даниеле, повтори ми какво ти казах в началото на играта. Моля те. Даниеле. Продължаваш да